euro. Najsilniej 100 euro. Значи има много връзки с Дивна Тун, който иска Анталия, Пал де Майорка, нека да се обадят на лично. Живи и здраво! Али комшула! Уйрон баканов комшула! Бумарозу не тиште, бумарозу на вордо. Бумарозу на чо. Мале, мале. Тушто хармония бери, мана. Тушто хармония. Тушто хармония бери. Yeah.
комшиите, роднините, пријателите, најдобрите братја. Тримата братја, разбираме. Сто, музика! Ачулка, не можете да. Ja ne možeš sam biti. Ale ja šam tam biti bez tebe ti, muzika ne može. A? A pa kjer zivam je? Saj si ste. Gdje ne mali da nešto? A gdje ne mali da ovce mali?
Дамаскус Фотос. Ahmet'te yeni mahallede müzika. Hadi de bileyim, limani demani. Geç kaldık, çocuklar bekleyin. Limani demani. Muzikanti, stava vaše vreme da se pokažete malo. Vreme da se hodim, ne da se pokažem. Potro, kaleni ne kaleni, sljedeća subota, zapovedajte na patrona svatbata. Патрона на края. Всички сте канени. Да не казвате, че не сте канени. Патрона прави слаба. Поздуцо. 100 евро. От патрона музика. Обаче искам всички моите приятели тук да се на нас. Аса, Аса, Айда, Кука, който ме уважава, да става да бъде. Ако не ме уважава, не ме уважава, тяло с път не ме няма да отговори. Фуко, както е Фуко? Фуко, да ръвне за мен.
Фуко бе, Калко, Фуко, Пепера Акрилевски. Фуко, ајте! Пектирио, Фукес, пријател. Така значи да тавлом, така Thank you.
si rupi, a doma ne si menzeneze. Thank you.
Thank you.
İsveççi olup gelsin araya olabilirse. İsveççi de olabilirse kalksın araya gelsin. Thank you.
Всички да му не срещу с оркестъра.